уважаеми зрители на Пловдивската телевизия. Вие гледате Открито студио. Аз съм Диана Бикова. В края на януари мой гост в студиото беше професор Христо Бозуков. Това се случи буквално дни преди да стане ясно, че професор Бозуков е поканен за министър на земеделието и храните в служебното правителство на професор Огнян Герджиков днес. Около месец преди да сдаде поста на нов министър в едно редовно правителство, ако има такова, разбира се, професор Бозуков отново е мой гост. Здравейте, господин министър, добре дошли. Добре заварил. Добър ден на вашите зрители. Как сте? Как се чувствате в Пловдив? Нашето студио, вече сте били тук. Еми, аз съм пловдивчанин и винаги се чувствам добре в Пловдив, зареждам се, когато съм тук. Вие сте един от малкото щастливци, идвате си в Пловдив не само в събота и неделя, а и така и по работа днес, например. Бяхте по работа и по едно щастливо стечение на обстоятелствата сме заедно в студиото. Открихте в панаира изложбата «Природа, лов, риболов». Какво можем да видим там? Успяхте ли да я разгледате? А също и най-добрата, най-красивата част от земеделието – Цветна пролет. Цветна пролет, разбира се. Ами, има доста интересни неща, доста нови експонати, нови предложения, които смятам, че ще представляват интерес за посетителите и за ловците и риболовците, и също така и за естетите, които обичат цветята. И им препоръчвам да отидат да го видят. Нека има още време до края на седмицата. Господин министър, предлагам да минем към така по-тежката част в нашето интервю. Следейки информациите в медиите, установих, че вашият ресор земеделие и храни е един от най-тежките. Съпътстване с много така проблеми за хората, може би за фермерите, най-трудния сектор е. Така ли е? Да, наистина, това е едно от най-трудните министерства. То е един вид мега министерство, защото има над 6 000 служители в цялата страна. Самото министерство има 600 служители. Там има много второстепени разпоредители с бюджетни средства, национални агенции. И там се изпълнява програмата за развитие на селските райони, в където се разплащат огромни суми от порядъка на милиарди. Така е, да. Какво успяхте да свършите за тези 2 месеца, мисля? Или малко повече от 2 месеца, откакто сте министър? Еми, обществените очаквания към служебното правителство бяха много големи. Едва ли не от нас се очакваше да свършим всичко това, което не е свършено през годините преди нас. И това е... Така се знае, че служебните правителства работят на бързи обороти. Вероятно и за това бяха възложени тези надежди. Ние се опитахме да отговорим на тези надежди. Срещнахме с много браншови организации, прели сме производители, опитали сме да се справим с някои от тяхните проблеми, от които не се нуждаят от нотификация в Европейската комисия или законодателни промени. Разбира се, така като младо правителство сме допускали и грешки, признавам, но сме се стремяли всичко да го правим в интерес на производителите. Така е. Имаше и много протести на фермери, на тютюнопроизводители. Тушираха ли се нещата там? Какво се случва? Ами, земеделски производители така бяха притеснени от факта, че имаше едно известно забавене в изготвянето на графика за изплащане на субсидиите, а и смяната на изпълнителния директор на фонд земеделие също доведе до известни притеснения. Но ние успяхме да наваксаме пропуснатото и това, тези пропуски, заради които стана забавянето, не са по наша вина. Ние просто трябваше да ги преодолеем, за да можем да организираме така нещата, че фонд земеделие да заработи, и в момента той работи перфектно и регулярно се изплащат сумите на производителите, както са по индикативния график, който е на сайта на Държавен фонд земеделие. Имаме зрител на телефона, сега ще го включим. Ало, здравейте, слушаме ви. Ало, слушаме ви. Ало, добър ден. Добър ден. Извинявам се, така малко страничен въпрос към господин Бозуков. Той, кореняк получанец е господин Бозуков.
Каква връзка има това? Защото така имаме един спор с една компания, така от Пловдив ли е, от Пловдивско ли е. Просто не, това е страничен въпрос, извинявам се. Добре, мерси за въпроса, господин Бузуков. По бащина линия съм кореняк пловдивчанин, аз съм роден в израснал в Пловдив. Обикновено по женска част не са пловдивчани, и баба ми, и майка ми, и съпругата ми не са от Пловдив. Не са от Пловдив, но вие сте си пловдивчанин. Говорихме си за фонд земеделие и за промените, които там се наложиха. Защо трябваше да бъде сменен директора, да ни припомните? Аз многократно вече обяснявах, че отговорих на обществените очаквания. Беше се натрупало голямо обществено напрежение и съмнение. Сега дали са основателно или неоснователно няма да коментирам, но трябваше да се вземат радикални мерки. Аз се съобразих с тези обществени очаквания, но се съобразих и с факта, с искането на производителите да има известна преемственост. За това за изпълнителен директор беше назначен господин Живко Живков, който беше заместник изпълнителен директор. Да. Когато професор Герджиков поемаше правителство, отговорността да състави правителство, той каза, че ще бъде направена така проверка, ревизия в всички сектори, във всички ресори, в вашето министерство, министерството, което оглавявате, Министерство на земеделието и храните. Беше ли направена такава ревизия и какво намерихте, какво открихте? Ами, доколкото ни позволяваха възможности с собствени средства и разбира се с органите в Министерство на земеделието, които отговарят за това, това е вътрешния одит и инспектората, бяха извършени проверки, бяха открити някои нарушения, бяха извършени на тази база и някои кадрови промени. И смятам, че успяхме да въведем известен ред в системата. Няма от какво да се притеснявате? Разбира се, че няма. Добре. Като че ли най-голям отзвук в публичното пространство получиха точно поисканите от вас оставки в фонд земеделие и забавянето в изплащането на сумите към земеделските производители, но все пак фондът заработи нормално. Така да ви разбирам. Така е. Това е видно за всички производители. Нека да включим зрител и след това ще продължим. Ало, слушаме ви. Ало. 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 Да, слушаме ви. Добър ден. Да, добър ден. Здравейте, господин професор. Казвам се Живко Желев, от Пловдив съм. Имам два въпроса, на които надявам се ще ми отговорите съвсем така пълноценно. Те са свързани с, даже един е конкретно свързани с протеста на животновидите пред Министерството, което беше вчера или завчера, не се спомням. Значи, от пазара пред един голям хипермаркет в Пловдив идва една кола от едно близко пловдивско село, откъдето аз ходя и си купувам млеко с 3,5% масленост, издоено от кравата, на цена 1,20. А влизайки в хипермаркета, си купувам една кутия, хубава, лъскава така, с всичките там реклами по нея и така нататък, която е 1 килограм, 1 литър, и е с 1% масленост, но струва 1,45. Значи аз за 1,20 купувам от производителя 3,5% масленост за 1,20, а от хипермаркета купувам 1% масленост за 1,45. И то не винаги. Някой път е и по-скъпичко. Така, това е първият ми въпрос. Вторият ми въпрос е, кога и кое българско правителство ще направи така, че да едем в българските хипермаркети, не само, даже и не и само по български пазари, дори ужасът е същият, да едем български домати, български краставици, всички български зеленчуци, които преди няколко години се произвеждаха в България, защото производителите имаха сметка да ги произвеждат и да си ги продават.
А сега ужасът продължава с това членство в Европейския съюз, да пристигат откъде ли не някакви псевдозеленчуци, които ние щем, не щем, трябва да едем. Благодаря ви, ако ми отговорите, лек ден и приятна работа. Благодаря ви за въпросите. Да, аз също имах един такъв въпрос, една на специално за млякото и за храните и цените. Една наредба номер 3, която вкарва фермерите в остра зависимост от мандрите. Но нека първо да отговорим на въпросите на нашия зрител. Защо има такава разлика в цените? Значи, нещата са много прости. Първо, когато производителят предлага продукцията си, той действа директно без посредници. Той фактически продава млякото малко над себестойността и с минимална печалба. Да. Докато търговските вериги или фирмите, които обработват млякото, те имат съответните разходи. Те плащат режийни, плащат заплати, плащат транспорт, плащат опаковки. И, това трябва да се калкулира в цената. Да, всичко това се калкулира в цената и от тук идва разликата. Разбира се, все още, аз също съм радетел на това и в Европейската комисия също се обсъждаше този подход за по-пряк достъп на производителя, на потребителя до производителя, да се избегнат всички тези посредници. И имаше една добра инициатива за откриване на фермерски пазари. Фермерски пазари, да. Но тези има фермерски пазари, всичко тук крие известни опасности, защото купуването на такова мляко, което не е проверено, крие съответните опасности, защото в такова мляко, ако не е добре обработено, не е пастеризирано, има соматични клетки, възможно е туберкулоза да се развие. Затова е много опасно да се вземат от такива производители мляко, което не е минало съответния контрол. Да, контрол и обработка. Но напоследък се наблюдава също така, вече в някои търговски вериги има те наречените банкомати, т.е. млекомати, извинявайте, млекомати, в които за 1 лев можеш да си получиш 1 литър мляко, но това мляко е гарантирано, защото то се съхранява в хладилни условия в съвия млекомат, то е проверено и така, че потребителя може да е сигурен в неговите качества. Може би това е пътя да се създадат такива условия, че производителите, ако не по единично, то сдружени, да ползват такива млекомати и да представят продукцията си на по-атрактивна цена. Това по първи въпрос. По втория въпрос, кое правителство ще направи така, че да едем български продукти? Ами аз мисля, че всяко правителство на България и всяко ръководство на Министерство на земеделието се опитва да направи това, но нали знаете, че ние като страна членка на Европейския съюз сме длъжни да спазваме правилото за свободно движение на стоки и капитали, така че ние не можем да ограничим вноса на чужда продукция. Освен това, тук нашите производители не смогват да правят си производство на българските сортове. Освен това, българските сортове, характерният им добър вкус е съчетан обаче с по-голяма малотрайност на тази продукция и затова производителите, по-скоро търговците, избягват да предпочитат по-дълготрайна продукция. Тази дълготрайна продукция, знаете, се дължи на дървесиността на самите плодове и зеленчуци, които могат да се съхраняват тези плодове за по-дълг период от време. И аз не смятам, че членството ни в Европейския съюз води до някакъв ужас или води до това състояние. По-скоро всичко зависи от нас самите, как по-добре да организираме нещата, така че и производителите, и потребителите да останат доволни. Господин министър, ще има ли, възможно ли е да има по някакъв начин предоговаряне на възможността за субсидиране на земеделските производители в различни сектори? Да няма както е в момента, например, малко повече за един определен сектор, за отглеждане на пшеница, примерно, а другите за овошки, за разни други такива култури, да няма толкова субсидии.
Възможно ли е да има предоговаряне с Европейския съюз, защото все пак това е свързано с такива двустранни контакти? Значи трябва да ви призная, че имаше така съществуваше опасност през новия период на новата обща селскостопанска политика да бъдат силно редуцирани субсидиите, но слава Богу тази опасност беше избегната. Сега някои страни настояват да остане само един от стълбовете за субсидиране. Знаете, че българското земеделие се субсидира по два стълба. Това са директните плащания и програмата за развитие на селските райони. Предложението беше да остане само първия или само втория стълб. България и някои други страни настоявахме да останат и двата стълба, защото това е в интерес на българските производители. Какво ще бъде в края на краищата решението? Ще видим. Продължават преговорите и разговорите по този въпрос. Що се отнася за предоговарянето, ние направихме няколко работни срещи с производители, и биопроизводители, и зърнопроизводители, и животновъди, и се стигна до общото мнение, че Министерството на земеделието трябва да си постави ясно кои са приоритетните производства. Сега, аз мисля, че е трудно да се определят най-приоритетните, но така основно приоритетните, които са за страната ни, биха могли да бъдат определени и които да бъдат най-силно субсидирани, а другите да получават вече така субсидии в зависимост от необходимостта на страната от това производство. Кои са според вас секторите, които имат най-много нужда от подпомагане? По принцип всички имат нужда от подпомагане. Аз не искам сега да фаворитизирам едни за сметка на други. Нали ви казвам, това трябва да се съберат производители, да се науката да се и да се обсъди, да се види за нашия регион, за България, кое култури, къде сме ние силни и кое трябва да развиваме и да го субсидираме, т.е. да го подпомагаме да се развива. Да, разбрах. Нека да включим сега зрител. Ало? Ало? Да, слушаме. Добър ден. Добър ден. Госпожо Бикова, аз като предишния зрител, аз така си купувам зеленчуци от едно село, частници. Обаче същия проблем се е пак. Те са продадени от български зеленчукопродавци, обаче те са семената холандски. Пак също става. Mm-hmm. Нищо от проблемата с български семена. И то вече български семена, доколкото знам, няма никъде. Да, разбрах ви. Добре. Има ли български семена, професор Бузуков? Зрителят е прав, той потвърждава това, което аз казах, че масово се използват вносни семена, така че когато видите на пазара българско производство, това не означава, че са български сортови. Затова се оказва уж българско производство, пък вкуса не е типичния български. Типичният български сорт е запазен в някои села, където бабите продължават да се събират семена от нашите сортове и там е запазен добрия вкус. Има производство на български семена, особено в Селскостопанска академия и някои от институтите произвеждат. Института по зеленчуки и култури също произвежда, но за съжаление капацитета им и финансовите възможности не им позволяват да произведат достатъчно семена, каквото е търсеното. Например, на Аграта се разпродават цялото количество, което са произвели, а от друга страна, както ви казах вече, и се появява този феномен за съхраняемостта на произведените плодове, където търговците търсят плодове и зеленчуци, които са с повишена трайност, а това е за сметка на вкусовите. Ето тук е ролята вече на научните институти, които да работят в тази посока. Те винаги са работили в тази посока, между другото. Имаме още един зрител на телефона, сега ще го включим. Ало? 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 Слушай. Ало? Да. Първо, нека да остане една традиция на професора да идва от време на време в Пловдив, защото той е завършил в Пловдив ВСИ-то и е бил дипломант на моя бачинак. И като му съобщих, че идва в Пловдив, спомняте ли си в коя катедра? Професор Янков. Борис Янков. Или това беха млади години. Имате ли въпрос към господин професор? Ще му предам, че сте устояли на думата си,
а не като други, като станат министри и заобикалят старите си приятели. Имате ли имам въпрос? Няколко въпроса към вас. Първият, дали успяхте да отделите тази дирекция, или как да наречем, която класираше проектите по земеделието и беше май отделно от вас? Мисля, че беше Порожанов. Кой беше? Говорихме си за това. И на халството му, да, когато кандидатстваш, даже и когато си представител, не частен производител, ако си обще, такъв от област, да кажем, областен управител, нещо друго, на халството му да иска 40%. Това е личността, която... Другия ви въпрос, ако обичате. Които мъчно се справите с него. Другото, което е, че той пращаше хората да му изработват тези, които кандидатстваха на фирми, които фирми взимаха за изработване на проекта за кандидатстване по 30 000 лева. Този Раков така е израстък ние ми. Инженер Григоров, нали сте вие? Ще бъде примахнат от вас. Инженер Григоров, и, нали вие се обаждате? Което е, много се извинявам, само да ви кажа трето. Какво ще стане с бърговското розопроизводство, защото масово се разорават и се заболяха розите, а вие знаете, че един човек може да обере най-много 2 декара рози. Добре, благодаря ви. Благодаря за въпросите. Ами да почнем, не знам, значи 40%, 30 хиляди, изобщо тук някакви неща. Така, вие чували ли сте за такива, за как да кажем, и за това, че Порожанов е искал 40% от стойността на проекта, 30 хиляди лева, за какво беше? Аз съм чувал много неща, какви ли не неща, но едно е да чуеш, друго да има доказателства. Да. Така че всеки е невинен до доказване на противното. В случая няма факти и аргументи в подкрепа на тези тези, така че аз не мога да коментирам това нещо. Сега искам да кажа на господина, че аз не съм бил дипломат на професор Янков, Борис Янков. Познава ми се, много го уважавам. Той ми е бил асистент, когато аз бях студент, но не съм му бил дипломат. За Държавен фонд земеделие, действително аз вече отговорих, че опитахме се да отговорим на обществените очаквания. Помолих новия изпълнителен директор до периода на моя мандат като служебен правител, служебен министър, да има пълна прозрачност на дейността на фонда, да бъдат информирани бенефициентите за всички мерки и условията и критериите, за които ще се приемат заявленията. Също така да избегнем някои порочни практики, които бяха наложени, и мисля, че той изпълнява тази моя молба и към момента се справя добре с задълженията си, и това може да се усети от земеделски производители. Сега нямам сигнал за някакви нарушения във връзка с работата му. Имаше въпрос за розопроизводството. Да, за розопроизводството. Това е важен този въпрос за нашия регион. Да, за съжаление, България доскоро се гордееше с три неща, с розите, киселото мляко и тютюна. Тютюна е вече на път да се изгуби. Киселото мляко вече не е това, което беше. Може би е ред на розопроизводството, което ще бъде много жалко, защото това действително е един много така важен отрасъл за страната, защото знаете, че българското розово масло е с най-високото качество в света и е търсено навсякъде, и дори от Франция, Китай, най-добрите парфюми има участие на нашето розово масло. За съжаление обаче, ние, както и в други култури, сме само производители, един вид износители на суровината, и то не можем да я продадем на тази цена, защото сертифициращия орган се намира във Франция и ние трябва да дадем много висока цена, за да може френския сертифициращ орган да даде оценка на нашето розово масло, за да можем ние да го продаваме на международните пазари. Мисля, че трябва да се намери начин да ние
да имаме, да се извоюваме правото да имаме такъв сертифициращ орган и това да се върши от нас. Благодаря. А що се отнася до работната ръка, този проблем е във всички земеделски производства, които се нуждаят от така ползването на работна ръка. Работната ръка, знаете, в България намалява, особено пък селскостопанският труд не е атрактивен и хората не желаят да се занимават с селскостопански труд. Толкова тежко. Дори хора от малцинствата, които доскоро работиха, те вече отказват да работят и това е огромен проблем за българското селскостопанство. Господин министър, имаше някакви проблеми с тези еднодневните договори. Не знам дали е изчистен в момента този проблем. Работи се по въпроса и мисля, че ще има някакво решение на този проблем. Да, до началото на активния сезон. Нека да включим зрител. Пак, ало, слушаме ли? Ало, слушаме ли? Ало, добър ден, професор Бузуков. Бих искала да ви попитам, и ако може да направи някакво правителство, пък и вие, да може да се спре тази порочна практика, независимо от това, че ние сме членове на Европейския съюз, да продължава нашата държава и европейските държави да внасят буклуците си тук в България, а да изнасяме хубавата продукция и да наслагат на втора и трета категория държава. Благодаря ви. Първо ще ви кажа, че моя професор, който беше, аз съм завършила зоотехника, ветеринарно дело, и ще ви кажа, че моя един от професорите ви казваше, една държава, която изнася продукцията си и особено и жива стока, това не е държава. Първо държавата трябва да помисли за народа си, да бъде нахранен, да бъде и производителите да бъдат на такова ниво и с такъв ентусиазъм да произвеждат, за да може да има и печалба, държавата бъде обезпечена и тогава вече да изнася. Добре, благодаря ви. Благодаря ви, уважаема госпожо. Нека да дадем възможност и на други зрители да не се обадят. Това беше по-скоро така пожелание към вас, не точно въпрос, аз така го разчетах. Преди малко си говорихме за двата стълба за финансиране в селското стопанство. Един от тях е програмата за развитие на селските райони. Направихте ли промени в нея? Ако сте имали време, разбира се, и какви са тези промени? Тя програмата за развитие на селските райони е доста консервативна. Там има различни мерки, някои от които са функциониращи, други предстои. Например, сега предстои за първи път да бъде пусната. Вече сме формирали работна група. След като се върна в София, ще подпиша заповедта за състава на работната група, която включва научни работници от Аграрните университети и Селскостопанска академия. Става въпрос за мярка 16, или това е сътрудничество. И подмярка 16.1, което е подкрепа за сформиране и функциониране на оперативни групи в рамките на Европейската програма за иновации. Това ще даде възможност на научните институти, също така и на вузовите и научни организации да правят групи и сдружения за развитие на различни мерки, но задължително тези оперативни групи трябва да отговарят на няколко условия. Те да са сформирани от минимум два субекта, които са лица или организация, научна организация, висше училище, земеделски стопани и малки или средни предприятия в областта на преработката. Задължително трябва да има два субекта от тези изброени групи, за да може да бъдат приети програмите. Тази мярка е с бюджет 20 милиона евро. Максимално допустимия размер на помощта по програмите е около 500 хиляди евро за определена програма. Това ще даде възможност на научни институти от системата на Селскостопанска академия, които знаете, че страдат от хроничен недостиг на средства, да могат да получат такива свежи европейски средства и да развият инфраструктурата си,
да обогатят апаратурата си, за да могат да заработят по-ефективно. Освен това, има сформирана работна група и се работи по наредбата по мярка 8. Това са за селскостопански горски мерки. Също така се работи и по мярка 7.3. Това става, има също сформирана работна група, която работи. Тук става въпрос за внедряването на широколентов интернет. Това е изискване на Европейската комисия до края на този период на обща селскостопанска политика до 2020 година, почти във всяко земеделско семейство да разполага с такъв широколентов интернет, който се въвежда в администрацията, за да може да има една оперативна връзка с администрацията, с земеделски производители и по-оперативно да се изпълняват програмите. Също така се предвижда да се отвори мярка 4.3, в която е свързана главно с напоителни системи, защото знаете, че тази структура от Министерството на земеделието е почти пред фалит и ще има възможност да се реализира тази програма, за да може да се оздрави тази структура, тъй като знаете, че земеделието без напояване е така трудно съществува в някои. Така, аз ще ви прекъсна, извинявам се, за напоителни системи да питам. На времето преди няколко години имаше доста добра, допреди няколко години имаше доста добра мрежа от напоителни канали и системи, обаче в последствие те се разрушиха, не се поддържат. Тази мярка, за която ни говорите, 4.3, е само за подпомагане на администрацията на напоителни системи ли ще, или за фактически за инфраструктурата? Не, не става въпрос за администрацията, става въпрос за инфраструктурата. Вие, хидромелиорациите. Може би си спомнете, че имаше един период, в който бяха вадени тръбите на напоителни системи и давани за скраб. И дори сега се сблъскам с един парадокс, че фирми, с които е бил сключен договор за изкупуване на този скраб от тези тръби и не е изпълнен обема на този договор, съдят напоителни системи за това, че не са изпълнили договор. И аз се питам дали не трябва да се вадат още тръби, за да може да се изпълни този договор. Разбирате да в каква ситуация са попаднали. Друго парадоксално е, че напоителни системи наймат външни изпълнители и дават суми от порядъка на по 15 милиона годишно за поддържане на тази структура от канали напоителни системи, за да могат тези външни фирми да правят почистването на каналите, поддръжката им, а те са хора, тези външни фирми, хора, които не са специализирани, не са специалисти и в много случаи, вместо да изпишат вежди, вадат очи, той се даже разрушават и повреждат тази мрежа. Се касае просто до едно държавно подпомагане, в което на регионалните дружества да се отпуснат по един багер, една фадрома и един камион, за да могат те да осъществяват тази поддръжка. Просто не много средства, за да може това да се... Въпрос на организация. Да, и на държавна помощ. Да, и малко парички. Вчера стана известно за една наредба номер 3, която вкарва фермерите в остра зависимост от мандрите. Аз го прочетох в един сайт в интернет. Бихте ли ни обяснили за какво става въпрос? Че нямат право да продават или какво точно? Да, тази наредба наистина е така смущаваща и аз напълно разбирам земеделски производители, но за съжаление тази наредба е изготвена и поставена на обществено осъждане още от лятото на миналата година. Имало е някакви възражения, забележки, но нищо не е взето предвид и накрая се е взело политическо решение, че тази наредба ще бъде във вида, в който е представена. Може би така предишното ръководство е решило, защото аз сега, запознавайки се с исканията на различните производители, виждам, че те са разнопосочни. Едни са за запазване на тази наредба, други са против. Изобщо да нещата са сложни. И просто ние имахме по-малко от месец да вземем решение какво може да се извърши по наредбата. По наредбата
можеше да се извършат промени само, които не касаят нотификация в Европейската комисия или законодателни промени, защото знаете, че служебното правителство не може да извършва законодателни промени, а нотификацията в Европейския съюз изисква време и щеше да забави публикуването на наредбата в Държавен вестник. Затова аз взех решение да събера заинтересованите браншови организации и да им дам възможност те да се разбират и да вземат решение. Но това така, за съжаление, не може да се случи. И за да не се намесвам аз и да всявам допълнително напрежение, реших, че както е представена наредбата от предишното ръководство, така да бъде, да бъде и публикувана. Действително в нея има доста неща, които са смущаващи, но според мен това трябва да се, тези промени трябва да се извършат от едно редовно правителство. Добре, не се ли опасявате тогава, че следващото редовно правителство ще обвини вас в недоглеждане и че сте допуснали така проблемна наредба? Не виждам как аз ви обясних вече какво да, е нещата. Аз разбрах, но все аз, пак... Аз очаквам всякакви обвинения, вече политиката. Ще нагледат на всякакви обвинения за неща, които просто и всеки разумен човек, ако сериозно се замисли, просто няма как да се случи. Аз, например, бях обвинен от някои производители, че съм откраднал парите. Дошъл съм за един месец, съм откраднал парите. Първо искам да кажа, че парите са в Българска народна банка и са по сметка на Държавен фонд земеделие. Аз дори и да искам да ги открадна, не мога, защото не мога да разпореждам. Аз мога да разпореждам Държавен фонд земеделие, той да се разпорежда с тези пари, но не и аз да се разпореждам с тези пари. Така че дори и да искам, не мога да ги открадна. Добре, нека да включим сега зрител. Ало, благодаря, че изчакахте. Слушаме ви. Бързичко, ако обичате. Добър ден, на открито студио на професор Бузуков. Добър ден. Миналия път имах щастието пак да му задам въпрос там за цигарите, ако си спомня за цената на така, да. Ети изделия. Днес ще ви задам един въпрос, това, което гледах и слушах до сега. Господин Бузуков, знам, че много труден въпрос ще ви задам и не чакам да ви ли поставям, но всички парадокси, както ги нарекахте. Как може да се излезе от този коловод на парадоксите? Значи, споменахте колко наредби, колко най-различни програми за еди какво си, за еди що си, за тези. И всяка година бунтове на тютюнопроизводители, на млекопроизводители, на остриводи, на какви ли не. Ами, променете това нещо, което е до сега. Не ви. Политиците трябва да го променят. Да го промени. Да. Тъй като знам, че има качествен материал, но не му дават да работи. Не знам дали съм прав. Искам на този въпрос да ми отговорите. Благодаря. Благодарим на нашия зрител. Да. Така, наистина много интересен въпрос, но не го намирам за труден. Той има много лесен отговор. Няма непоправими неща, стига да има политическа воля и решителност това да се извърши. Зрителят правилно отбеляза, че това не е в възможности и времето на едно служебно правителство. Затова е нужно няколко редовни правителства в цял мандат да работят целенасочено и с политическа воля, за да могат да се изправят всички тези неща, които са нередни. До сега мисля, че така, за да се осигурят някакво спокойствие и комфорт, ръководствата на Министерството на земеделието са опитвали да ухажват производителите и да ги прикотват с обещания и с решения, които не са били в никакъв случай нито в интерес на самите производители, нито в интерес на държавата. И ако някой си смята, че след като е получавал някакви средства, няма да се стигне до един момент, а вече се стига, защото Европейската комисия този филм го е гледала и този матч го е играла много преди ние да влезем в Европейския съюз с другите страни членки, така че ние никого не можем да излъжим. Ние накрая можем да излъжим себе си и накрая да понасяме санкции, държавния бюджет да плаща санкциите и земеделски производители да връщат определени средства. Начин за излизане от това положение е и самоконтрола в браншовите организации и земеделски производители. Там, например, действително, те сами могат да се контролират.
Е сега се задават от биопроизводителите въпроси, защо е допуснато биологично производство на мед да се организира в райони, които са близо до химически заводи. Какво биологично производство може да има там на мед? И кой е дал разрешение за биологично производство на мед в такива региони? Още нещо. Производство, биологично производство на люцерна. И тази люцерна не е свързана с животновътство. Защото сама по себе си биологично производство на люцерна трябва да бъде биологичен фураж за биологично производство за биологично хранение на животните. А такива няма. Какво става с този фураж? Ще ви кажа. Отива в цехови за производство на пелети за горени. Е, защо плащаме огромни субсидии от порядък на 150 лева на декар, за да се произведе биопелета? Да, биопилета, вместо да отиде за... Изхранване. Значи, ето тези неща не ги казвам аз, казват ги биологичните производители, и това е начинът за самоконтрол. Самите те да подават сигналите, да се виждат тези неща, да се вземат мерки и да не се допускат такива практики. Само по този начин може да се избегнат тези неща. Това е. Няма опасност да ни спрат парите в сектор земеделие от Европейския съюз, нали? Ами, в момента. За сега няма. Има проверки на Европейската сметна палата. Има въпроси, но ние в дирекциите в Министерството на земеделието и Държавен фонд земеделие отговаря на зададените въпроси и се стремим да избегнем нарушенията. И поне за момента, аз искам да се надявам и за бъдеще, да няма такава опасност. Но ако под натиска на някои производители за бързо изпращане на средства, без да бъдат направени проверките за допустимите условия, дали са изпълнени, ние можем да попаднем в този капан и Европейската сметна комисия да ни наложи определени санкции. Затова апелирам към производителите. Нека да проявят малко търпение, за да могат да бъдат изчистени всички проверки и всички пари те ще си ги получат. И аз съм им обещал, че тази година с един месец по-рано ще бъдат изплатени всички субсидии. Миналата година са изплащени до края на месец юни, както е по европейска директива. Тази година ще се опитаме да ги приключим. Не ще се опитаме, ще бъдат приключени до края на май. Чудесна новина. Нека да включим сега един зрител. Ало, здравейте. Слушаме ви. Здравейте. Бързичко, ако обичате. Здравейте. Искам да питам професор Бузуков. Да. Имаха ли градини преди 60 години, тук в Кичук Париж? Дали сте имали градини в Кичук Париж преди 60 години? Личен въпрос е това. Не, моят... Да, и ябълки. Не, дядо ми е имал градини в бившата Мараша, т.е. около стадион 9 септември, тъй наречената Прасмала, защото там е имало зеленчукови градини. Там е имал той градини. Добре, разведрихме малко обстановката. Професор Бузуков, възможно ли и у нас, както в Австрия, фермерите да правят директни продажби, за да заобиколят прекупвачите и по този начин да извоюват справедливи цени за продукцията си? Да, приели сме. Предприемат се вече мерки. Даже бившото ръководство на Министерството на земеделието е организувало тези фермерски пазари, което е една добра инициатива, която да се върши. Има една инициатива Изберете българското. Също така, вече има инициатива, може би зрителите ви са забелязали, тези посещаващи Лидъл, че в Лидъл има вече щанд, в който има само български стоки. Как беше наше село ли, родна стряха ли, не знам как беше, но там има продукти само българско производство. Да. Мисля, че се работи в тази насока и за другите търговски вериги и мисля, че това е пъти и може да се направи нещо. Има голям интерес, както у производители, така и потребители. Да. А що ми има интерес, това може да се случи. Да, имаме още един зрител. Ало? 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 Да. Нещо да се каже за преразпределение на субсидията на площ за големите и дали има ограничения за хиляди декари и да се плаща там по известни скали. И другото, което е, има ли възможност за райониране и предимство на планинските и полупланинските райони при участие в проектите, да ползват някакъв бонус? Добре, мерси за тези въпроси, планински и полупланински райони.
Да, за планинските и полупланинските райони има една програма, тя е мярка 13. Така. За райони с специфични условия и при нас са известни като необлагодетелствени райони. Изплатени са към момента 70 милиона на доста голям брой производители по тази мярка, за мярка 13. Това са около 70 милиона за близо 28 хиляди производители. А до края на другата седмица коректните стопани ще получат и едни забавени средства по тази мярка във връзка с решение на Висшия административен съд за отмяна на наредба 11, която е била наложена тази отмяна. Ние намерихме начини как да бъде осигурени средствата. Да осигурени. Не, те средствата по принцип ги има, но трябваше това решение за отмяна на мярка на наредба 11 да бъде решено. Намерихме начина и ще бъдат изплатени и тези средства. Става въпрос за още около 5000 земеделски производители, на които ще бъде за тези неблагодетелствени райони. Значи, що се отнася за преразпределение на субсидиите, както вече казах, това е наложително, за да могат да продължат да функционират програмите. Първата стъпка беше направена с ограничаване на субсидиите на големите площи до 300 000 декара. Вероятно може да се работи по насока на намаляване на тези площи, макар че това не решава напълно проблема, тъй като собствениците на големи площи ги раздробяват на по-малки и също се включват вече в норветините. Но има начини за преразпределение на субсидиите и за ефективното им използване, за да могат те да постигнат максималния ефект в земеделското производство. Господин министър, предстои Великден. Очаквате ли по Великден агнешкото месо да поскъпне? Това се вълнуват нашите зрители. Питаха ни много за това. Ще има ли засилен внос от чужбина за качеството на агнешкото месо? Можете ли да гарантирате, че ще бъде хубаво, добро? Това са търговски практики, които не могат да бъдат повлияни от Министерството на земеделието. Контрола върху качеството се упражнява от Българската агенция по безопасност на храните и за качеството на легално продаваното в търговските обекти месо могат да бъдат спокойни. Що се отнася за цената, знаете, че цената се определя на пазарен принцип от търсенето и предлагането. Доколкото чух, може би ще има някакво известно увеличение, може би с около лев нагоре в сравнение с другите години. Внос, разбира се, ще има. Така, по изчисление на наши производители, цената, която би трябвало да се плаща, е около 12 лева. Като се сметне колко е цената на животегло, което се изкупува от тях. Ако се купува директно от производителите, разбира се, цената може да бъде по-ниска, но всичко вече това се зависи от пазарните взаимоотношения. Какво ви предстои в най-скоро време? Ами, сега на 3 имам една среща в Люксембург. На 3 април имате предвид. На 3 април, да. 3 април министрите от земеделието от Европейския съюз, пак във връзка с новата обща селскостопанска политика. Знаете, че тази обща селскостопанска политика включва близо 40% от европейските средства. Затова това е сериозна политика на Европейския съюз. И така подготовката за новия програмен период тече отдалече. Предвид и на това, че България и приема председателството на Европейския съюз от 1 януари следващата година за 6 месеца. Изобщо ние трябва да се готвим за много това. Много сериозно, да. Господин министър, много ви благодаря, че намерихте време в натоварената си програма да ни гостувате. За мен беше удоволствие. Уважаеми зрители, това беше министърът на земеделието и храните, професор Христо Бозуков в открито студио. Благодаря ви, че бяхте с нас. До нови срещи.